Здравейте, казвам се Магдалена и съм от България. Искам да благодаря на целият екип на International Plus за това, че изпълниха моето желание и за това, което съм дошла. С тази усмивка, за която съм дошла, си тръгвам благодарение на доктор Али и Десислава Радева, която беше неотложна до мен. Също така на целият екип, които са страхотни и ще ми липсват.